Здравейте, приятели! Хайде сме на разходка в този дъждовен ден. Пътувам с Бургас бус. Минаваме през Трапезица. Това е надлеза. И отивам на разходка в морската градина. Тук слизам на Богориди. Какво ще има в Бургас? Коледна приказка с Дести Никиджиева. Старата част на града съм. Тук ще видим много стари къщи, някои реновирани, някои си още не. Ето я и първата къща. Доста интересна архитектура. Продължаваме с следващата. Тази улица е цялата с стари къщи. Ето тази е реновирана. Но другата до нея не, дори е в доста лошо състояние. Изпочупени прозорци. Къщата е от 1891 година. Интересна врата с тези дръжки и ето тези орнаменти, личица. Много интересно. Добре ще е да се реновират всички къщи, така ще изглежда по-добре, но различни собственици. Ето още една врата с тези дръжки. Продължаваме нагоре към морската градина. Има и ново строителство и стари къщи. Трябва да скача на тротуара, че идва кола на среща. Тази е реновирана къща, живеят хора в нея. Още една хубава врата.